Значи имам путка. Путка. Какъв си бе, това По-хубаво путка от тебе има ли? Нали бе, Иване? Айде да правим се. Ти си цяла путка, бе. Кой путка? Ти. Аз ли ти ли? Айде да се еднеш. Айде бе. Ай. Защо каши живеем? Още ни данах на устата ти. Иване, кой иска то с тебе, бе? Хуй. Айде да правим сексария. Айде ваш тракай. За ти имаш трака. Айде тракай, бе. Ари бе. Айде. Там ли? Бърза. Бърза. Тебе тапа, дай да го страхнеш. Ще мръкни. Кой ще ходи по малка пишка има? Гошо не е добре, той е другиран. Болен. Гошо. Що? Доста другиран за той. Значи имаш малка пишка. Чакай, още не изкарах го, ти кажеш да имат. Що ловкаш, бе? Лукчо бомбон искаш ли? Неща. Да ти дам ли? Разражи го за тебе. Кой, аз ли? Добре. Дай да го стракаме, айде, бе. Чакайте, бе, не да штракате, бе. Айде, штракайте, айде. Айде, подгавай, бе, какво стоиш? Какво става? Взели ти фасовики. Щото да то с показката, бе, Иване. Що ти обитах за той? Обитах, нали? Що имаш малка пишка? Гошо вика, че имаш малка пишка. Гошо ли? Може и неговата да е така. Кой? Аз ли? Ще правим ли секс? Така ти Значи си на видео не ще каже, где са и базикът. Вечерно време ще каже са базикът. Нямаме фронт, нямаме. Еми, ще чакате малко, бе. Айде, штракайте малко, айде. Какво да прави човека? Днеска отиде в магазина, взема голям маргарин. Кой ще го правиш този голям маргарин? Пари няма. Уж, че има 50 стотинки. Долу-горе има 50 стотинки. Те ли вика? Да. Долу-горе. 40 или 50 имаш? Да, 40, как бе, 2,50 имах бе, как? Ко стана? Остана. Стигна 50 стотинки, колко? Нали долу-горе 50 стотинки имаш? Нали долу-горе 50 стотинки имаш? Фафли тако направи. Питай ме още 10 пъти. Вече ще даш да един фафли. Вафа ли? Не мога ти дам. Що бе?
Нали взима фафлия, хуй? Ce за децата Е, ако са за децата. скоро. Аз не съм ли дете? Той не знае да смята. Не знае. Не знае. Виж кой е къва, Иване? Отишъл и голям маргарин, 1,10. Хората 1,90 пише 1,10 маргарина. Ама тя магазинерката го излагала. Как ще излезе? Тя не е такава жена. Не. Не е. Как? Той направо стана млад менеджер.